Наближава май месец и сега ще проверя дали цените на плодовете и зеленчуците са по-ниски. Чери домати 5 евро и 49 цента. То направо без пари. Краставици минус 50% на евро 49. Тук бива вече горе-долу. Ама може и повече. Не знам дали помните, обаче марулята струваше 1 левче. Сега марулята струва евро 49. Ето. Евро 49. 2 лева 91 стотинки маруля. Пиперките и те без пари. 4 евро 99 цента. Все пак са от Турция. Бананите евро 39. Добре е. Люти чушки отново от Турция 6 евро 99 цента. Чесън от Египет 3 евро 99 цента. 7 лева 80 стотинки. От Египет. Той е вносен. Някой слънчев ден, може би, цените ще паднат. Ама ще видим кога е. Живи и здрави от Кибрития и ай чао!